Ако имаше Фейсбук преди векове, още тогава за връзката между българина и алкохола щеше да се слага статус сложно е. На здравицата е неизменна част от делник и празник. Пати с колеги, абитуренски бал, сватба или семейна вечеря. У нас всичко поливаме обилно. За тънката граница между употребата и злоупотребата ще си говорим днес с моя гост, доктор Владимир Николов, който е психиатър и който от години се бори не само с алкохолната зависимост. Здравейте, много се радвам, че приехте поканата. Добър ден, здравейте. Започвам с един въпрос, който е така доста обширен. Умерен или сериозен пияч е българина? Това е много сложно и много относително. Точно. Както вие казах. Но все пак и вашия опит е богат. Има. Вижте сега, оказва се, че може би на нашата планета Земя винаги е имало алкохол и винаги се е пиел. Какво ни говори легендата за Ной? Ной. Когато след потопа почва водата полека-полека да пада и той засяда на планината Арарат, вече съвсем стихва водата, няма вече вода. Знаете ли какво е първото нещо, което той направил? Той бил селско-стопански работник, да кажем фермер. Знаете ли какво е първото нещо? Какво? Направил си е лозе. Така че има нещо много интересно. Има и диво лозе, но от дивото грозде не може да се направи вино. То трябва да бъде специално култивирано. Тоест, още преди Ной някой е направил гроздето за вино. Тоест, ние можем само да си говорим по темата, ние само но можем никога да няма да спрем говорим, да си пием. Оказва се, че може би виното, защото това е било в началото. Виното, да, началото всичко след това концентрата се поема много по-късно с напредването на науката. Така че алкохола просто ни съпровожда от пещерите, може би, точно до така. Ден днешен. Дълбока древност. В епизода Попита и лекари определиха пиенето на алкохол в Австралия като културна норма в нас, при нас, на нашите ширини, как стои въпроса. Вижте, културна норма е точно това, че то нещо съществува. Както може би сега е културна норма, какво децата, които са в метрото, да си цъкат по телефоните, това може би е културна норма. Така че цял свят пие. Няма някъде, който... да, има религии, които забраняват, естествено. Будистите също за религията забраняват. Но това по религиозни съображения. Това не е по някакъв друг. Има нещо, като някакъв свръх аз, който забранява нещо. Докторе, вие позволявате ли си да пивате по чашка? Еми, културна норма. Току-що в предварителен разговор, преди да влезе в студиото, разбрахме, че и двамата спазваме културна норма. Културна норма. Сега, да, някак си. Дори в България се счита много добре, знаете, неприлично да кажа да дисипа нещо и ти да кажеш, ама аз не пия и те веднага те питат, ама какво болен ли си? Така че може би тук като културна норма единственото извинение, че си болен. И за това не можеш да пинеш. Добре, ето сега ще гледаме част от материала, който сме свалили като по-така приятен за обсъждане и в него ще говорим за това. Колко преди да започнем да наричаме чашата на Галено чашка и кога е време да дръпнем спирачката, нека да видим.